Здравейте, уважаеми зрители! Вие отново сте с предаването Вяра и общество. В следващите ни издания ще имате възможност да видите и да си припомните интересни материали и разговори, които през годините сме излъчвали в предаването. Днес е празникът на Света Великомъченица Неделя, която е патрон и на катедралния храм на Софийската Света Митрополия. Затова в началото на нашата среща ще ви разкажем за един малко известен епизод от междувоенната история на храма, когато на карта е било поставено изобщо неговото съществуване в центъра на столицата. После ще продължим с различни дискурси по темата политици и църква в наше време и в средновековна Византия. Днес София можеше да има площад на победите с прекрасен изглед към Витоша, но да бъде лишена от една от най-старите си църкви. Можело е да се случи, ако здравият разум не бе надделял след много спорове и малко репресии, разиграли се в столицата 2 години след атентата в Света Неделя. Когато настоятелството на храма подготвя проектите за неговото възстановяване, най-неочаквано среща съпротивата на столичната община. По това време тя се ръководи от кмета Владимир Вазов, прославеният генерал от Дойран, който по обясними причини е искал да разчисти полусъборения храм, за да освободи терен за площад на победите. През 1927 година вече проектите за възстановяването на църквата са готови, но се получава нещо много неприятно, защото Централният столичен общински съвет, така се е наричал тогава, е на съвсем друго мнение. И той взема едно официално становище, че храмът Света Неделя трябва да бъде възстановен, но не на това място. Становището е било категорично. Църквата трябва да се разруши, да се изчисти, да се превърне в една площадка с градинка, с пейки, където да идват софиянци за отмора. Но идва и второ предложение. Тук да се издигне паметник на загиналите войни в трите войни. Това становище споделя и бюджетната комисия на Народното събрание. И когато настоятелството на църквата поиска средства за възстановяването, те казват, ще дадем средства само при условие, че се премести оттам църквата. Тоест тя да отиде на друго място. Аз съм изумена от мотивировката на общинските съветници. Те, например, отричат историческото значение на тази църква. Те я считат, че тя е опоръчена за това, защото съхранява мощите на един чуж владетел, на свети крал Стефан Урош II Милутин. И освен това, за тях тя няма и архитектурна стойност. Изумена съм, изненадана съм. Та тук в двора на тази църква започва голямата просветителска дейност Сава Филаретов. Тук е първото класно мъжко училище. Тук са недоволните софиянци от решения на правителство и след освобождението. Тук те изразяват и гнева си, и радостта си. Църковния площад, старият римски форум. Идеята на Столичния общински съвет за доразрушаването на църквата Света Неделя не получава широка обществена подкрепа. Това обаче не пречи на общинарите да прибягнат и до насилие, когато църковното настоятелство започва разчистването на руините, за да се подготви възстановяването на храма. Генерал Вазов, кметът на София, под натиска на общинския съвет е принуден да се обърне към полицията и полиция идва да разгони работниците, които работят тук по разчистването на разрушенията. В същото време свещениците от София разгръщат една агитационна работа в подкрепа на запазване мястото на църквата Света Неделя. Те казват: Бог създава човек, човек създава храма. Значи, волята на народа е воля Божия. Освен това,
тогавашният митрополит, бъдещ екзарх Стефан, излиза с апел към обществеността на София да запази църквата на своето място. Няколко месечната драма за бъдещето на Света неделя приключва през август 27-ма. Спорещите страни правят общоградска дискусия и проблемът е решен в полза на църквата. На страната на настоятелството безспорно е Светата Софийска митрополия, Светия синод на Българската православна църква, екзархият, Българска академия на науките. Общината няма солидни поддръжници. Тук отново се намесва мъдрият Андрей Ляпчев, който по това време е министър-председател. Той съветва общината да се запознае с общественото мнение и освен това да не се бърка в работите на църквата. По този повод се провежда градско съвещание, така бихме го нарекли ние днес. В това заседание вече съвсем ясно се доказва, че столичната община не може да намери подкрепа сред обществеността и има и един друг момент, който я възпира да спре своите така активни нападателни действия към решенията на настоятелството. По закона за собствеността от 1885 година мястото принадлежи на църквата. За да го отчужди за обществени цели, в случая за градина с паметник, общината трябва да го откупи, да го заплати на църквата. И освен това и да подпомогне строежа на църквата. Това е някъде по тогавашни изчисления около 50-60 милиона лева. Средства няма. И това е причина. Също за оттегляне на становището на общината. И така, в последния протокол на столичната община от 16 август 1927 година, аз повече не срещнах материали, спорът е приключил. Започва работата и тя върви много бързо. На 7 април 1933 година църквата е осветена. 8 години след атентата, църквата Света неделя е възстановена, но с нов облик. Този, който днес всички знаем. Срамната история за нейното доразрушаване, подета през 27-ма от столичните общинари и депутатите от бюджетната комисия, великодушно е забравено от църквата. Това, което се случва по-сетне, също е достойно за уважение. 2 години след скандалите, София празнува 50 години от провъзгласяването и за столица. Сред първите петима, удостоени с почетния знак на града, е и софийският митрополит Стефан, по предложение все на столичния кмет Владимир Вазов. След още 2 години, двамата заедно призовават софианци да участват в Деня на благотворителността и да помогнат на бедните, болните и бездомните. Някогашните противници си протягат ръка в името на благородните каузи. Поведение, каквото в българската действителност, комай, рядко се среща. Днес ви предлагам един разговор за църквата и политиците. Провокацията да говорим по тази тема за мен лично дойде най-неочаквано от разгорялия се спор за въвеждането на религията като редовен предмет в училище. Един от най-честите доводи на отрицателите, сред които политици, депутати, държавни мъже, е, че религията няма място в българското училище, защото държавата ни е светска. Тогава се запитах как така може хем държавата да е светска, хем президенти и министри да целуват Евангелието, след като положат клетва в парламента. В крайна сметка църквата, макар и обявена от Конституцията за носител на традиционното за България изповедание, православието, все пак е отделена от държавата. Някак си не се получава. Политиците ни да се черкуват, да целуват ръка на патриарха, и да не чуват призива му за въвеждане на религията като редовен предмет в училище. Добре дошъл на професор Калин Янакиев.
Как оценявате едно такова поведение на нашите политици, което наблюдаваме не само сега, от сега? Разбира се, първо трябва да направя оговорката, че ми е трудно да говоря за политиците като цяло. Някои от политиците подкрепиха искането на Светия Синод. Но вашия въпрос е резонен и сериозен. Действително, има такава ритуалност в парламента и тя, за съжаление, тъкмо защото е чиста ритуалност, пречи да се забележи това противоречие, за което говорите. Те не само в парламента, те и по храмовете тази ритуалност. Така е, вярно е това. Във всеки случай, тук православието е превърнато в един чист орнамент към държавността, към народността. Нещо, което в никакъв случай не играе добра роля по отношение на църквата, защото продължава да поддържа онзи насаждан толкова години мит, че църквата е чисто и просто една от крепителките на българщината и на държавността. Църквата след 1989 година, къде ловко, къде неловко се опитва да се измъкне от този кълъп, който всъщност не е църковен. Православната църква е вселенско изповедание. Тя не е българска, не е сръбска, не е руска. Православието изповядва църквата като една и неделима. Казвате, църквата се опитва да излезе. Дали наистина се опитва или просто е по-удобна тази роля на кокетирането, да го наречем меко, с политиците? Добре, нека кажем малко по-внимателно в такъв случай. Образованите и активните духовници, които навлязоха в Българската православна църква след 1989 година, биха искали да възстановят това съзнание за вселенскост и евхаристична същност на църквата. Някой от епископите, аз особено подчертавам някои от епископите, защото те често се обиждат, наистина продължават да живеят по този удобен начин, с който са свикнали от времето на комунизма, при който църквата наистина е чисто и просто орнамент. Тържествеността, празничността на православието, защото много често се превръща в чиста декорация. Просто един атрибут към държавата. Дали обаче ние сме някакво изключение или само потвърждаваме правилото, което казвате? Искам заедно да погледнем един материал, който подготвихме. Президент, който полага клетва с ръка върху Библията. Няма как веднага да не се досетим. Става въпрос за държавния глава на страна, в която дори банкнотите носят девиза «В Бога вярваме». В наши дни наследниците на Джордж Вашингтон, първият американски президент, който се заклева, държейки личната си Библия, не пропускат да афишират връзката си с Всевишния, независимо дали делата им са богоугодни или не. Като, например, Буш младши, който повтаряше «Бог е на наша страна», докато изпращаше по света военните контингенти на САЩ. Непоразлична е ситуацията на север от нас, в посестримата на Съединените щати по геополитически амбиции – Русия. Там от години вече президентът и премиерът вземат мястото на руските императори по време на патриаршеските богослужения. И подобно на тях използват православието за един от стълбовете на руското самодържавие и ефективен инструмент във външната си политика. Както впрочем и в съседна Гърция, където православието е обявено от конституцията за господстваща или държавна религия. Затова всички правителства след създаването на модерната гръцка държава полагат клетва пред Евангелието в присъствието на православен архиерей. Но доколко политически елит и обществото, което смятаме за традиционно религиозно, наистина е проникнато от християнските ценности, личи ясно от начина, по който страната прие връхлетялата я криза. В България, където над 82% от гражданите се заявяват като православни, без повечето да нямат и понятие, че единствено паленето на свещи не те прави истински православен християнин, политическият елит нерядко сам дава повод да си припомняме колко е вярна приказката, че какъвто народът, такива и водачите му. Още в първите месеци след демократичните промени, тези, които до вчера преследваха вярата, се промъкнаха в храма.
После, дали от убеждения или от мода, българските политици тръгнаха на църква. Междувременно предизвикаха и разкола в българската патриаршия, та след 10-ноемврийските промени, живота в църквата ни някакси логично и противоканонично се политизира. Най-напред президентът Петър Стоянов, след като се закле в Конституцията, се закле и пред Евангелието, пред тогавашния алтернативен патриарх Пимен. Заклех се. След това, те и до сега, започнаха да канят патриарх Максим да присъства на клетвата, която дават в парламента, кога президент, кога новоизбрани правителства. Докривна Свята Вселенска и Апостолска църква, изповядваме едно прощение за прощаване на греховете, чакаме скресение на мъртвите и живота в бъдещия век, амин. Да се ръководя от интересите на народа. Заклех се! Заклех се! Накрая ще си позволим заедно да разрешим една загадка. Да открием каква е разликата в кадрите между този първи свободен Великден през 1990 година и възкресните богослужения от по-късно време. Един малък жокер. През 90-та народът беше плътно до патриарха, макар че мнозина по това време не го долюбваха. На кадрите от по-ново време ясно се вижда как народът е отделен с метално заграждение от своя духовен пастир. Защо ли? Ами заради сигурността на тези, които са около него. Както се казва, всеки управник е от Бога, а народът да си слави възкръсналия зад оградата. Професор Енакиев, макар че това са кадри, които сме виждали много често, имате ли коментар на видяното? Там е работата, че всеки един от кадрите си заслужава коментар. В Съединените щати самото законодателство, още от времето на тъй наречената Bill of Rights, по някакъв начин е формулирано така, защото висшето право, което е дадено от Бога, от позитивното право или се признава да е в сила, или се ограничава. Самите законодателни актове на Съединените щати обикновено са формулирани чрез не може еди какво си. Тоест, има някакво онтологическо дадено право християнско, което законодателството ни казва просто, че не може, не бива, не трябва да се пристъпва. В този смисъл, Съединените щати, макар при тях да няма официална църква, тъй като има най-различни изповедания, се ръководи действително от християнски ценности. Доколко обаче политиката на щатите никога почива на християнските ценности? Никоя държава не може да се похвали с това, че е постигнала евангелски идеал. Това е съвършено безспорно. Тогава няма ли едно лицемерие в президента, който полага клетва с ръка върху Библията? Това при всеки случай трябва да бъде по някакъв начин преценено. Така ли или не е така? За мен е обаче по-интересен случай с Гърция, където православието действително е официална религия. Ако това е официална религия и ако политиците, встъпвайки във власт, се заклеват пред Евангелието и Библията, има ли механизми в законодателството и държавното устройство на Гърция, което да иска отговорност от онези, които са се заклели пред свещените книги на официалната религия, встъпили са чрез официалната религия на власт, а ние не знаем каква отговорност те носят във връзка с онова, което правят след клетвата си. Има ли такъв механизъм? Доколкото знам, изглежда няма. Следователно и в Гърция нещата сякаш са на една декларативна основа. Още по-нелепи обаче изглежда са нещата в Русия, където
Разбира се, нито Медведев, нито Путин могат да играят ролята на руските императори. Още повече, че те и двамата, поне за Путин е сигурно, произхождат от редиците на една система, която бе репресивния крепител на атеистическия режим, който толкова години там трая и който до голяма степен руинира тая църква. Да, ама ето един Михаил Горбачов, например, той е архонт на Вселенската патриаршия. Уви. Защото бил кръстен православен християнин. Така е. Аз и друг път съм имал възможност в това студио да кажа, че архонт такава собствено църковна длъжност в традициите на православната църква няма. Това е някакъв нов дипломатически статут, който някои, включително невярващи, изглежда получават от чиста учтивост. Нашия казус... Ние наистина не можем да съдим за личната религиозност на определени хора и на определени политици. Истински християнски политик е този политик, който се държи така, както се държат всички въцърковени християни. Ние не знаем... Има ли такъв? Има ли... Не бих си позволил да споменавам имена, макар за някои политици да знам по случайност. Но казвам, християнски политик е онзи, който не просто пали свещ, идва и демонстративно се прекръства на Коледа и на Великден, а който участва в църковния живот, който се изповядва своите грехове пред свещеник. Не го прави публично, но го прави както всеки църковен член, който се причастява поне един път в годината, който изпълнява, да се каже, задълженията си като християнин. Ние не знаем, никога не сме се интересували, никой журналист никога не е попитал, кой от нашите политици води църковен живот? Виждали ли сме наш политик да се причастява, например? Аз не си спомням. Тук идва веднага другия въпрос. Някой, това е въпрос на лично убеждение. Еми, като е въпрос на лично убеждение, питам ви аз, защо този, който няма лично убеждение, че трябва да изповядва своите грехове и трябва да се причастява към тялото и кръвта на Исус Христос, да върши тая комедия с кръстенето. Ние видяхме тук един неловък жест на политик, който се прекръсти пред лицето на самия патриарх. Защо го направи? Не е много ясно. Патриарха все пак не е икона, пред която трябва да се кръсти. Очевидно не е ясно защо трябва да бъдат вършени тези жестове. Може би те така виждат някакво мислено от тях единодействие между църквата и държавата. В този ред на мисли, докъде трябва да стига това единодействие, сътрудничество между църквата и държавата, или и има ли граница, която не бива да се преминава? Църквата е хранител на вечните и неизменни ценности на човешкото обще житие. В църковната доктрина те не са изказани нито юридически конкретизирани, нито политически операционализирани. Политиката и държавата обаче трябва да ръководи своите ежедневни политически действия, трябва да формира своите закони, имайки за последен свод християнските ценности, които църквата съхранява. В този смисъл между тях би трябвало да има някакво единодействие. Една държава, ръководена от консервативна, в най-добрия смисъл на тая дума, политика, би трябвало да се отнася с уважение към църквата като хранителка на вечните и неизменни онтологически човешки ценности. От тук нататък тя има собствената отговорност да формулира операционални политики на базата на тези ценности. И тук пък църквата няма компетенции да се намесва и да каже така, собствено трябва да речем да раздавате пенсиите, така трябва да вдигнете или не вдигнете осигуровките и тъй нататък. Това е здравословното единодействие. Другото е театър. Трябва да се съгласим в това. Това, което наблюдавахме тук, по някакъв начин в много голяма степен е театър. Аз пак питам, тези, които се кълнат пред Библията и Евангелието, каква отговорност носят за тая своя клетва? Спазили ли са или не са я спазили? Когато след края на мандата им се разбира, например, колко пари са завлекли, откраднали и тъй нататък, някаква последица да има поради тая причина, че те, преди да започнат да вършат тези безобразия, са целунали свещената книга, целунали са кръста на Исус Христос, няма. Ако няма, добре да не го правят.
Бляскавият и сложен дворцов церемониал в Византийския двор, който професор Дагрон описва в книгата си «Императорът и свещеникът», разкрива византийския Василевс като необикновена личност. Той е единственото светско лице, което е имало право в определен момент от богослужението да влиза в църковния алтар, наравно с духовниците, да кади в храма, да получава доверените си люде. Формално издигнат до ранга на полусвещеник, императорът на Византия е смятан едновременно за владетел и свещенослужител. Това е така, защото източното християнство възприема старозаветната идея за владетеля. Неговата царска власт е дадена от Бога, но едновременно с това той съчетава властта на държавника с властта на първосвещеника. Византийските императори, а след тях и други християнски владетели, подражавали на енигматичната фигура на старозаветния Мелхиседек, цар и свещеник едновременно. Византийската империя винаги е била представена като изразител на цезаропапизма. Ще рече доминиране на политическата над религиозната власт в източното общество като цяло и в православното в частност. Аз се опитах да покажа, че това не е било точно така. Че на изток не е била само Византийската империя, в която императорът господства над патриарха, а на запад много наброй държави и крале, но само една единствена религиозна власт, тази на папата. На запад понякога е съществувала много по-брутална по отношение на религията и императорска власт, отколкото на изток. Така е, например, по времето на германския император Фридрих II. Ако искаме добре да разберем европейската култура, не трябва да противопоставяме тези два модела на източното и западното отношение между църква и държава, а да ги интегрираме един към друг, защото те се допълват, а не си противоречат. След първия голям разрив между църквата и държавата, времето на иконоборството, византийските императори все по-рядко се осмелявали да заявяват своето царствено свещенство. Предпочитали да смятат, че са натоварени да управляват двойното наследство, дадено им от Бога – държавата и църквата. И за да бъде тази власт легитимна, съвсем естествено било да се вярва, че тя е благословена свише. Обичайната фраза при коронация на владетел била – «Бог те даде, нека Бог те пази». Православната традиция на Балканите често изобразявала императори, царе и крале с ореоли на светци, макар те никога да не са канонизирани. Но така се подчертавало, че владетелят е свещена личност, защото няма власт, която не е от Бога, както учил свети апостол Павел. Аз мисля, че винаги има една сакралност, която е свойствена на властта и че една власт не е легитимна, ако същевременно не е в някаква степен осветена, свещена. Мислите ли, че президентът на Френската република, например, няма чувството, че е нещо като наместник, светски може би, но все пак наместник на Господ на земята? Аз не съм сигурен в това. Но и в нашите републики, колкото и светски да са те, съществува едно изкушение за това. И във всички случаи едно възвръщане на религиозните ценности. Говорите за френския президент, аз мисля, че по-наисток президента Путин също като че ли се държи като самодържец от стария модел. Това е напълно възможно. Във всеки случай има много признаци. И в тях би могло да се види отново, както вече беше при Сталин, някакъв вид съюз, малко опасен, между религия и политика. Но всичко това не са наследствени тенденции, които се дължат на етност, на менталитет, на ориентализъм. Това за ситуации и тези ситуации, повтарям копак, могат да се възпроизведат навсякъде. Волтер казваше, че китайският император и императорите от изтока се смятали за братовчеди на Луната или на Слънцето. Ето на. Но Волтер греши, казвайки това само за Китай и за изтока. Аз мисля, че ние много точно можем да пренесем този пример и в нашите географски ширини. И че всичко е въпрос на модел, на случай, на ситуация. Императорите на Византия през почти половината от съществуването на Византийската империя са били много смирени пред патриарсите. Може би и Путин ще стане такъв. Патриарсите, обикновено подчинени и лесно заменими, когато са неудобни, не внушават страх у императорите, за разлика от патриаршеската институция, която е застрашителна със своята власт. Така професор Жилбер Дагрон анализира отношенията между държава и църква в своята книга. Макар и да стоял над всяка власт в държавата, включително и над църквата, православният владетел нямал абсолютните права по отношение на духовния живот, каквито имал патриарха.
Православното учение позволявало на църковния глава да говори смело и без свян в лицето на императора, когато трябвало да се защитават християнските истини и канони. Владетелят, подобно на останалите миряни, бил чедо на църквата и подчинен на нейната власт. Патриархът имал право да призовава съгрешилия цар към покаяние и смирение, да му налага духовно наказание и дори да го отлъчи от лоното на църквата. Владетелят, както всеки човек, е наследник на Адам и неговото всемогъщество не го отделяло от останалото човечество, а му налагало нуждата от по-голямо покаяние заради греховете. Единственият, който можел да му даде опрощение, бил патриархът, този, който имал духовната власт да бди за душите на паството си, включително и за душата на владетеля. Сега ще си говорим за българските православни общности зад граница. Една тема, която обикновено в нашето обществено пространство присъства инцидентно и по правило е свързана с конфликти и съдебни спорове. В сегашния случай обаче съвсем не е така, тъй като мой гост е професор Георги Иванов, автор на ето тази интересна книга, посветена на българските църковни общини в Съединените щати и по-специално в Чикаго. Здравейте, добре дошли на българска територия. Интересна книга по тема, която със сигурност стои доста в страни от обществения интерес, макар че е изключително важна от гледна точка и на нашата национална памет и на нашето национално настояще. Със сигурност много малко българи знаем какво се случва в църковно отношение с нашите общности зад граница и в исторически план и сега. Къде е първата църква, която създават нашите емигранти в Съединените щати? Началото се поставя някъде през 1907-1909 година. Едни от първите църкви, това са в Стилтън, щата Илиной. Това е един индустриален център по това време, в който живеят около 8000 българи, повечето несемейни, но на тях им липсва проповедта, произнесена на майчиният, родният език. И това ги принуждава да помислят за създаването на свои чисто български църкви. Светият Синод изпраща архимандрит Теофилакт заедно с още един свещеник да поставят основите на организираното църковно общение сред българите. Фактически Теофилакт е една много колоритна личност. Това е човек, който с пушка в ръка е бродил из планините в Македония и се е борил за освобождението на Македония. Впоследствие той приема монашеството и с кръст в ръка той спасява човешките души. Това е родоначалника, така да се каже, на организираната българска църковна общност. След него Кръстю Ценов поема българската църковна общност като духовен ръководител. Той много рано разбира ролята и мястото на Македонската патриотична организация, която е току-що създадена през 1922 година. Той разбира, че там, където има организация на НПО, клон на НПО, там може да има и българска църква. Там, където няма НПО, няма и българска църква. Фактически той приема, така да се каже, ръководната роля на Македонската патриотична организация върху духовния и политически живот на българската емиграция по това време. Това се излиза, че българските емигранти от Македония те поставят началото на православните български общности в щатите. По-точно те доминират. Доминират. И показателно за това е, че не се разделят е наименованието на църквите. Църквите са били наричани българо-македонска, македоно-българска или българо-американска. Тоест било е време, когато
е имало българи, българо-македонци и македоно-българи, не както да е сега българи и отделно македонци, за съжаление. И НПО съществуваше като почти чисто българска организация до преди 10-20 години, след което ръководството й беше узурпирано или може би по-мека дума трябва да намеря, от хора с по-македонско самосъзнание, вече по-формирано в последните години. За щастие, в последните няколко години пък се наблюдава един обрат. Създадаха се нови секции към НПО. Една от тях се намира в Чикаго, организирана от една група млади, родолюбиви българи. И може би тенденцията сега се обръща НПО отново да придобие оригиналните си пробългарски настроения. Как възприехте тази новина от началото на годината, че митрополит Йосиф, американски австралийския, се оказа един от 11-те агенти на Държавна сигурност Светия Симон? Това вече беше известно в резултат на едно негово интервю, прости ми български народе, мисля, че беше озаглавено. Така че то не беше изненада, неговото име не беше изненада. Изненада бяха някои други имена. Лично за мене малко от имената бяха изненада. Просто проявявал съм интерес, нали, имах основание за съмнение. Така че епископ Йосиф беше възприет, когато ги обявиха, с безразличие, не се отдаде особено голямо внимание. За старата имиграция всеки изпратен от България свещенослужител се е приемал като човек с двойни функции. Включително и Йосиф. За старите имигранти това не беше никаква изненада. То, за съжаление, се доказва и в досиетата на част от тях, както и, например, да, на средно- и западноевропейския митрополит Симеон, който почва кариерата си точно в Съединените щати. Какво искате да кажете с тази книга на своите читатели? Тази книга е предназначена най-вече за българите, живеещи в Америка и по-специално в Чикаго. Вие споменахте в началото, че малко се знае за българските църковни общини в Америка. Тази тема е отбегнала от общественото внимание. Не само от общественото внимание в България, но и в Америка. Църквата не се ползва с и не изпълнява онези функции, които изпълнява в България. Църквата е едно място в Америка, имам предвид, което служи както за удовлетворяване на духовните потребности, така също и място за социални контакти. Това е място, което може да бъде идентифицирано в един момент, като с българските читалища. Там има сформирани танцови трупи, там се дори имаше един тренираше се карате в една от църквите по едно време. Това е място, където се канят български артисти и изпълнители, които изнасят концерти. Това е място, където хората сядат на чашка и не отпиват само за Бог да прости, а просто се запиват по-български. Тази полифункционалност на църквата извън България трябва да се има предвид, когато се обсъждат проблемите и да не се отъждествява с църквата в България. Още на времето, когато Светия Синод излиза с една наредба за формирането на българската епархия в щатите, формулировката е много обща. Тъй като условията там са по-различни, без никакво обяснение. Просто синода отчита, че там нещата са малко по-други и не се обръща толкова внимание на каноническите положения, които запрещават много от тези неща, които сега се вършат в църквата в Америка. Адекватно ли е сега поведението на Българската православна църква към тези общности? Сега вие знаете, че в православната църква каноните са разпоредили, че всеки епископ си гледа стадото. Никой епископ не поглежда стадото на другия епископ.
Америка, американската епархия, оставена на епископ Йосиф и никой няма каноничното право да следи какво прави той и как го прави. Как го прави, не мога да кажа. Факта, че миналата неделя в една от църквите му, Свети Кирил Методий в Торонто, на отчетно-изборното събрание се е стигнал до бой, показва, че има нещо, което куца в ръководството на тези църкви от страна главата на епархията. Да, това е един факт, много горчив и много жалък, но се е случило. Все пак той е подчинен на Светия Синод. Църквите не се посещават така масово, както може да се очаква. Говори се за 100 000 диаспора българска в Чикаго. На църковните служби в обикновените неделни дни може да се видят 10, 15 до 30 богомолци. В големите църковни празници се събират няколко стотин. И това е. Колко църкви имаме в Чикаго? В Чикаго имаме две православни църкви. Едната е към Българската православна църква и Светия Синод. Другата е спорна. Казвам спорна, защото в момента тече съдебно дело, в което едната страна, към която принадлежа и аз, искаме да съхраним тази църква като българска към Българския Свети Синод. Другата страна, която е малобройна, тя се оглавява от един разпопен свещеник и петчленно църковно настоятелство, и не знаеме колко още поддръжници имат, те искат църквата да остане под томофорията на православната църква в Америка. Това е страшно. Казвам страшно, защото свещеникът е разпопен и от православната църква в Америка при 3 години епископ Йона, който е главата на църквата, направи опит да доведе нов свещеник на мястото на разпопения. Тогава това не стана, защото Йона срещна една съпротива на една малка група от хора и възпитанието му и сана му не му позволи да наложи новият свещеник. Но ако съдебното дело завърши в полза на сегашния разпопен поп, то тогава ОСА, Православната църква в Америка, има юридическото основание с помощта на шерифа да изведат разпопения поп и да доведат каноничен свещеник, с което тази църква губи автоматично всички признаци на българска църква. България помага ли ви? България не ни помага. Ние очаквахме, че нашата кауза е една родолюбива кауза, че тя ще намери една широка обществена подкрепа, както в Чикаго, така и в България. Надежди възлагахме и на бившият министър без портфел, Бождар Димитров. Бождар Димитров, в качеството му на отговаря за църквите. Но той в едно интервю каза, че това, което се случва в Чикаго, са дрязги между група от хора. Това е обидно. Ние защитаваме българските национални църковни интереси. Ние не защитаваме собствените интереси. За тази защита ние сме дали много пари, много енергия, много труд. И ние искахме и очаквахме морална подкрепа както от него, така и от посланник Поп Тодорова, така и от генералните консули в Чикаго. България не ви помага тогава? България е длъжна да помага, защото има закон за българите в чужбина, в който е записано, че българската църква заедно с правителството трябва да имат обща политика в църквите в чужбина. Изпълнява ли се този закон? Вие ще кажете. Аз не съм видял да се изпълнява, защото ако той се изпълняваше, би трябвало представителите на държавната власт в Америка и на българската църква от време на време да се появяват публично заедно или да излизат с общи декларации или послания или приветствия по повод различни български национални празници. Такова нещо няма. Тоест няма
контакт, няма диалог. Или ако има, той не е публичен, което е неправилно. Българската диаспора трябва да знае, че посолство и митрополит имат нещо общо. Те не контактуват, в резултат на което се получават такива неща, като побоя миналата седмица в църквата Свети Кирил и Методий. Благодаря ви още веднъж, професор Георги Иванов, за българските църковни общини в Америка и Чикаго, за тяхната история и ви за тяхното не толкова радостно настояще. А сега обичайните минути за утрешното неделно Евангелие. Независимо, че продукцията, която ви предлагаме през лятото, ще бъде от материали, които вече сме излъчвали, рубриката «Неделно Евангелие» запазва своята актуалност. Проповедите са съобразени с конкретния новозаветен текст, който се чете в храмовете на утрешния неделен ден. Скъпи брати и сестри, в днешната пета неделя след Петдесетница църквата постановява да се чете евангелския разказ, в който ясно проличава истинността на Светото Писание, спасителното дело на Сина Божий като истински син на нашия Бог Отец и неблагоразумието на човеците, което се проявява и до днес. Ето Христос идва в Гергинската страна да проповядва и да благовести спасението на човеците. И по пътя към града той през гробищата се сблъсква с двама бесновати, толкова зли, че дори човеците ги отбягвали, защото били обладани от легион демони. В мига, в който те виждат Спасителя Господа Исуса Христа, изповядват с думите: защо си дошъл, Иисусе Сине на живия Бог, да ни мъчиш преди време? Демоните разпознават в лицето на Господа Исуса Христа Синът Божий, Словото, Логосът, второто лице на Светата Троица. Когато Христос заповядва на бесовете да освободят човеците от своето присъствие, те са ужасени, защото знаят всемогъществото на този, който им заповядва. Наблизко е имало стадо свини. И ето демоните дори отправят молба към Спасителя да не ги изгони в преизподнята, а да им позволи да се вселят в това стадо свини. И Христос им позволява. И казва евангелиста: и влезнаха демоните в свините и се сурна цялото стадо низ вратлината и се издави в морето. Това ужасява техните пастири, тези хора, които са се грижили за това стадо свини. Ужасяват се от това, което виждат, защото то е нечовешко, свъхестествено, невиждано до този миг от техните очи, нечувано дори някой да е разказал за нещо подобно. И тези хора в този свой ужас отиват в града и известяват на хората какво се е случило. И тогава всички хора от града излизат да видят и виждат Исуса Христа. И ето, о, колко неблагоразумно постъпват тези човеци, вместо да поканят Спасителя на нашите души в техния дом, в техния град, да им благовести спасение. Те го молят да си отиде от техните предели. Защото явно е, че за тях е било по-скъпо стадото свини, отколкото спасението на техните двама сънародници, и най-вече Словото Божие, което би им донесло и спасение във вечността. Нима, брати и сестри, това не се случва и днес. И ние обръщаме повече внимание на ежедневието, на житейските нужди, отколкото додаваме почет, додаваме време и мисъл за нашето спасение, на нашата душа, да посещаваме Божия храм, да благодарим на Бога за своето съществуване и да просим от Бога най-нужното за нашия живот и най-вече да ни предпазва от съблазните на злото, защото никой от нас
не може да бъде сигурен дали няма да попадне в същите обстоятелства, в които са били попаднали и двамата бесновати. Нека да не забравяме тези евангелски сюжети, които ни се предоставят от Свещеното писание, да бъдат винаги предочитани, защото те са действителни, те са се случили и се случват постоянно. И ние трябва винаги да бъдем бдителни и внимателни това да бъде далече от нас с Божията помощ. Честит празник! Нека Бог да закриля всички ви! Казват, че помага бързо на всеки, който се помоли пред образа ѝ с искрена вяра. Наричат я Света Богородица Скоропослушница. Повече от 20 години чудотворният ѝ образ се пази в девическия манастир Покров Богородичен, край село Ресилово, недалеч от Дупница. Неизказани и безбройни са чудесата на Света Богородица към молещия се с вяра пред нея християнин. Десетки майки, които са нямали дечица от района, са се молили пред нея и са имали рожби, след което тя после ги е потиквала да дойдат и да благодарят. И по този начин те са разказвали на други майки, които са страдали от този недък. И така се популяризира това чудо на Света Богородица сред хората и във времето. Един път идва една майка, от вратата реве, такава не може просто да каже какво е, пада пред иконата и продължава да реве. Вече някакво се успокои, каза, че детето е с пукан апандисит в болницата, безнадежно. И след няколко дена дойде детето живо и здраво и тогава го кръстиха. Става чудеса, ама трябва да и записва човек. Света Богородица Скоропослушница е копия на известната чудотворна икона, която се намира в Духиярския манастир в Светагора. Наричат я Скоропослушница, защото бързо чува и изпълнява човешките молби. Това копие е рисувано в Пантелеймоновския манастир, руската обител на Атон. През Втората световна война иконата, заедно с десетки други, попада в България. Руски монаси от Светагора ги донасят, за да ги разменят срещу храна. По това време Пантелеймоновския манастир е в бедствено положение. Иконите откупува усиновителят на сестра Йоанна, софийският фабрикант Стоян Величков. Руските монаси получават два вагона с храна, а дядо Стоян постепенно раздава по църкви и манастири всичките икони. Тази икона трябваше да отиде в руската църква, пач аз така бях свикнала, че ревнах като заумрял човек. И тя си пак остана вкъщи. През 1983, 10 години преди да приеме монашество, сестра Йоанна дарява образът на Света Богородица Скоропослушница на Ресиловския манастир. Усещате ли я като вашата икона? О, разбира се, как да не усещам. Всеки ден и се радвам и се моля. Усещам си я. Кога стана земетресението страшно, София Лили, колко страшно беше. Аз бях сама. Станах на колене и вече съм предадена. Какво става да става? Света Богородица пред мене. Слава Богу, чудеса, става чудеса. Стана да има човек вяри да се надява. Всичко помага, Господи, Света Богородица. Всички свети помагат. Днешното първо лятно издание на Вяри и общество завърши, уважаеми зрители. Следващата събота ще ви заведем до един малко известен български манастир от времето на свети цар Борис и цар Симеон. А след това ще ви срещнем и с необикновената личност на руския светец Серафим Саровски. До следващата събота. Довиждане!